Колеги, по списък са регистрирани 27 общински съветника, така че имаме необходимия кворум. Но, въпреки това, моля за гласуване с картите за определяне на кворума. Регистрираха се отново 27 общински съветника. Откривам заседанието. Първо по дневния ред. Сте запознати с дневния ред и с двете извънредни докладни, които постъпиха. Първата извънредна докладна, която предлагам да е под номер 15, е от господин кмета на община Хасково относно разработване, кандидатстване и изпълнение на проект за купуване на оборудване за физиотерапевтичен кабинет за специализирана институция, дом за стари хора и дом за възрастни хора с сетивни нарушения Кенана. И втората, която да е под номер 16, това е докладна записка от кмета на община Хасково относно даване съгласие за ремонт на сградата на драматично куклен театър Иван Димов, находяща се на улица Стара планина, Хасково. Това е по дневния ред. 16 точки, питания към кмета, точка 17. Изказвания по дневния ред. Няма изказвания, няма предложения. Моля да гласуваме за приемане на дневния ред. Още сме в режим на гласуване за новодошлите по дневния ред. Първа точка от дневния ред. Докладна записка от Георги Иванов, кмет на община Хасково, относно приемане на доклад за анализ на ситуацията и оценка на потребностите в община Хасково. Първо, комисиите. Комисията по здравеопазване, кой ще докладва? Доктор Николов, е на операция, доколкото разбрах. Благодаря. И комисията по обществен ред и законност. Благодаря. Изказвания? Нямаме. Преминаваме към гласуване. Тук не гласуваме поименно, всички групи заедно. Резултат за 33 гласа, против и въздържали се няма. Приема се докладната. Втора точка. Докладна записка от председателя на Общински съвет Хасково относно даване съгласие за разпределение на средства за финансиране на процедури инвитро и инвиво на семейства и лица, живеещи на семейни начала с репродуктивни проблеми на територията на община Хасково. Комисиите отново първо по здравеопазване и по обществен ред и законност. Изказвания, колеги? Няма желаещи. Преминаваме към приемане на точката, коалиция за Хасково. Резултат за 34, против и въздържали няма. Приема се докладната.
Точка 3. Докладна записка от председателя на Общински съвет Хасково относно избор на управители на общински лечебни заведения и еднолични търговски дружества с ограничена отговорност. Първо, комисиите. Комисията по здравеопазване, по общинска собственост и по обществен ред и законност. Колеги, изказвания? Няма желаещи. Тъй като общинските предприятия са 4 на брой, ще гласуваме индивидуално за всяко едно от тях. Първо, съобразно проведените конкурси за спечелил длъжността управител на социализирана болница за активно лечение на пневмофтизиатрични заболявания Хасково ЕОД е избран доктор Веселин Калфов. Моля за гласуване на това решение за доктор Калфов. Резултат за 35, против и въздържали се няма. Приема се. Второто решение за управител на Центъра за психично здраве Хасково ЕОД е избран доктор Йордан Павлов Михайлов. Гласуваме. Резултат за 34, против и въздържали се няма. Приема се. Третото решение за управител на специализирана болница за активно лечение по онкология Хасково ЕОД доктор Венко Иванов Балабанов. Резултат за 35, против и въздържали се няма. И за последното болнично заведение за управител на диагностично-консултативен център 1 Хасково ЕОД доктор Дамянка Николаева Полчарова. Гласуваме коалиция за Хасково. Резултат за 35, против и въздържали се няма. Приема се с това цялата докладна. Точка 4. Докладна записка от кмета на община Хасково относно откриване на симфоничен оркестър град Хасково. Водещите комисии. Първо, по бюджет и финанси. По образованието и по обществен ред и законност. Изказвания, колеги? Така, първо господин Шалапатов вдигна ръка. Приветствие, благодаря, колеги, студенти. Ние взехме едно решение за закриването на този състав. Тогава станах и казах, че не може в град, който има така институция повече от 60 години, да бъде закрит така с лекота, тъй като отиваме към функция на един затихваш град, то поне символично става това нещо. После господин Кметър също даде възможност да се връчи. Това решение може би няма да е окончателно. Той даде една оферта на съставите музикалните и на народния, и на симфоничния, но се чудя защо толкова дълго време е минало това преосмислене от тяхна страна, но все пак те са направили някаква подготовка и са разбрали, говорили, са направили стъпките и така предлагат ни се да наново да създадем симфоничен оркестър Хасково. Да се надяваме сега, след като ние гласуваме да го създадем този оркестър, той от своя страна да не разочарова, да нямаме капка съмнение, че сме взели едно грешно решение. Техният календар трябва да бъде наистина ползотворен, пълен, повече концерти, които достигат до гражданите на Хасково и до съветници, които решават тяхната съдба. Благодаря за вниманието. Нека да гласуваме тази докладна. Господин Антон Иванов искаше думата. Уважаеми господин председател,
дами и господа общински съветници, господин кмете. Аз, разбира се, изцяло подкрепям и докладната и изказването на колегата Шалапатов. И в контекста на неговите думи, само искам да кажа, че от Народния оркестър също проявяват така готовност да направят нещо подобно. И ми се иска, ако така наистина сторят това, общинска администрация се отнесе с достатъчно внимание към тях, така че и този оркестър да може да бъде възстановен. Още повече, че сега от извънредната докладна разбираме, че Купленият театър вече е наша собственост и с един общо взето пръс ремонт би могъл да се превърне в удобна база за репетиция на тези състави. Благодаря. Други желаещи? Не виждам. Преминаваме към гласуване на докладната. Резултат за 33, против няма, въздържали се 2. Приема се докладната. Пета точка. Докладна записка от кмета на община Хасково относно одобряване на нова численост и структура на общинска администрация Хасково. Комисиите първо по бюджет и финанси и по обществен ред и законност. Изказвания, колеги? Няма желаещи, гласуваме. Резултат за 27, против 6, въздържали се 0. Приема се докладната. По докладната? Да, заповядайте. Госпожи и господа общински съветници, взема думата, за да може да стане по-интересно, тъй като тук е доста умряло. И тези, които са против, така и не казаха защо са против това нещо. Това се прави с цел да се засили възможността паяците и контрола върху неправилното паркиране в града да бъде засилен. Аз миналия път внесох една докладна за закриване на общинска полиция, която отложихме и този път не я разглеждаме. И мисля, че една от причините споменаха, ако не сега ще я да спомена, беше, че на полицаите не им се работи с паяците. Гледат, услушват се, той е мой човек, он е наш човек, другия не знам се как бил. И следствие на което ефектът е минимален. Затова проучихме опита на някои градове. Градовете са Бургас и Търново, които са гербаджийски градове, т.е. под закрила са на закона. И принесохме този опит и решихме да създадем такова звено, което да се занимава с репатрирането на автомобили, които са паркирали неправилно или са извършили неправилни действия на територията на града. Това гласуване против показва, тъй като той се вижда от коя политическа сила, тази, която се готви да вземе властта скоро в Хасково, заедно с друга политическа сила, какво ще настъпи, че явно анархията е тяхния приятел или част от тяхната идеология, която анархия ще иска да прокламират в Хасково. Взимам думата, за да коментирам точно този момент. Нека Хасково и помислят, когато започнат тези предварителни коментари, какво ще бъде, как ще бъде, къде ще бъде, да не забравят този момент на гласуване, който е показателен, че се очаква една анархия в града. Който обича анархията, нека се гласува за тези, които я прокламират. Това е моят коментар. Господин Шалапатов, по точка дали? Реплика. Господин Иванов, извинявайте, аз пред това не станах. Така говорим с колегите.
да не се изказвам, само да гласуваме отрицателно на тази доклада. И то мотивите ми са такива, че все още съществува общинска полиция. Там има предвиденост едно за тази дейност. И би трябвало, след като ние направихме една комисия и разгледа, ако те си изпълняват всички тези задължения, да се остане към общинска полиция. Това не е причината за лошата работа. Но ако е така, да свалиме тези бройки от общинска полиция и чак това да реализираме това звено. Някак се става така, че предвидено за една и съща работа ние сега имаме повече бройки и това са повече разходи за общински съвет. По принцип не съм против изграждането, създаването на такова звено, което наистина си върши работа както трябва. Но все пак да спазим хронологията и от тази гледна точка беше хубаво да се отложи тази охрана, но така, в последния момент получих достатъчно подкрепа от колегите. По този начин да се изкажа, аз не се изказа, да и ще обърках и гласуването. По принцип съм против изграждането на такава група сега. Благодаря. Отговор на репликата. Аз ще коментирам коментара на господин Шалапатов. Господин Шалапатов, когато винаги съм казвал, излизате да се коментирате нещо, хубаво е да се подготвите. Защото общинска полиция първо трябва да има 15 човека. В момента има 7. Къде по-напред? 3 години чакаме да мине конкурс, за да станат 15 човека. Кога ще станат? Никой не знае. Какво ще да чакаме още? Плюс това функциите на общинска полиция са много странни. Така, вие виждали ли сте Кати с Хасково? Аз Кат не съм виждал. Стоят на две места, или на Раковска, или на там до ОМВ, защото там има и кафенце, или пък на Кърджалийска и който засекат, засекат. От там нататък да сте видяли Кат да се интересува, защо тези коли са спрели на тротуара или на забранено място, аз не съм видял такова нещо. Така че функцията на общинска полиция също остава и в тази посока. Да слага фишове, да пише актове, а в същото време с двата паяка трябва да има двама човека. Е, като ги разпределиме, от тези 7 един офицер, а трябва и да пренасят и парични средства с касата, да охраняват и някои от обектите. Е, така че, когато коментирате кой ще върши работата, първо се поинтересувайте дали има достатъчно хора, които да вършат тая работа. Така, преминаваме към точка 6-та. Докладна записка от кмета на община Хасково относно продажба на имоти частна общинска собственост. Първо водещите комисии по общинска собственост и стопанска политика. Подкрепа. По бюджет и финанси. Подкрепа. По земеделието. Подкрепа. И по обществен ред и законност. Изказвания, колеги, по тази точка? Няма желаещи. Само на последната 14-та година, който е изпрена площа. Чакайте само да видя, какво имате предвид? Площа си е точно 31 квадрата. Очудно за цената. Няма обърквания. Няма обърквания. Последно, има ли желаещи да уточним, ако смята някой, че има нещо объркване или... Няма. Преминаваме към гласуване. Резултат за 27, против 5, въздържали се 2. Приема се докладната. Точка 7. Да? А отрицателен вот, заповядайте. Здравейте, колеги, защото смете, на една от новите сесии ние гласувахме против подобиване на точно... гласувахме да се дадем мандат на господин Кмета да се купят тези имоти на търг. И аз тогава с голямо удоволствие гласувах, като казах, дошло е време да събираме, да купуваме имоти, които ще носят приходи на нашата община.
но всякакво разбирам, че ние ще направим просто една търговска сделка, купили сме на по-ниска цена или на цена, която е реална и сега искаме да си продадем нашия дел и да спечелим. Но аз си мисля, че крайно време е дошло и общината да запази някакво от имотите си, от които да печели найем. Не може всичко, което имаме, изведнъж така с лека ръка да го продаваме и след нас, което остане. Така че доставя си моята позиция, гласувам против. Благодаря. Давам думата на господин кмета. Госпожи и господа, ще кажа няколко думи, без да се обръщам лично към господин Шалапатов, тъй като в тази зала има и други хора, които разсъждават по същия начин, вероятно. Тази община съществува благодарение на подобни сделки. Ако някой може да ме обори, да заповяда. Тази община никога не е била долюбвана от централната власт, независимо каква е била. И искам да запитам тук, след като някой ми коментира за наем, какво може да направим ние с тия наем? Един магазин от този род, наем му е 1000-1200 лева на месец. Колко години ще чакаме този наем да ни донесе тези пари евентуално, за да направим нещо в тази община? И понеже все пак до голяма степен с ваше позволение и с мое решение управляваме тази община, дължа да напомня, че тази община завърши годината без дългове. Не го забравяйте никога, а се обърнете към другите общини да видите какви им са дълговете. И докато аз съм тук, ще управлявам по този начин. Защото собствеността сама по себе си не носи дивиденти. Тя носи тежести. Защото тя иска и поддръжка. Тя има и данъци. И ако носи някакъв прибъл, както казват руснаците, то е минимално. Защото има един момент, в който аз пак казвам, господин Шалапатов, сега се обръщам към вас. Ако вие бяхте се поинтересували какво представляват тези имоти, за които коментирате, щяхте да разберете, че те, за да се преведат в действие, което ще носи наем, трябва да се отделят между 100-150 хиляди на всеки по-отделно. Но вие пак се изказвате неподготвен. Вие коментирате наем. Аз задавам един въпрос, който може би не трябва тук, но след като ме призвиквате. Вие какво сте направили в своя живот, господин Шалапатов? Какво сте построили, какво сте направили? За да може да коментирате търговските дейности. Едно време казахте, че някакви имоти ги продаваме ефтино. Защо не ги купихте вие, па да ги препроведете? Всеки имот си има стойността, а тази стойност е наследствие на пазарната икономика, която съществува в момента. Така че в определени моменти един имот е ефтин, друг е скъп. А това, че ние купихме тези имоти под някаква форма, беше една прищявка на един областен управител, който ни накара да отидем в съд, за да можем да си вземем нашата част от собствеността. Тъй като тези два магазина, едната част беше държавна, едната общинска. Ние предложихме по мирно и по драго да си ги разделиме, всеки да си вземе процента, не та не. И се наложи това нещо да става чрез съда. Тогава ние отидахме от съдия изпълнител, купихме оная част, която не е наша. Купихме целият тези два магазина, но ни върнаха част от парите и другите останаха и отидаха в държавния бюджет, за което ръкопляскаме страшно много. Защото до този момент сме получили страшно много пари от държавата допълнително. И затова нека оставим на хората, които разбират да правят тези сделки, а пък на хората, които не разбират, ако може малко да се замълчават, аз виждам вашата активност, че е много голяма, явно идват избори и търсите място в следващата листа. И то при вас голяма битка настъпи, но да се надяваме, че пак ще бъдете в следващия, защото на нас не е необходим такъв коректив, за да може да изясняваме концепцията, която провеждаме в общината. Благодаря на господин Иванов. Господин Шалапатов, право на отговор. Господин Иванов, все пак, ако не знаете, бил съм дълги години, технически ръководител, началник цех,
в СНК, началник и там следостро в пиварен завод, в пътното. И там мисля, че са вършили доста работа, особено в СНК-то, където отговарях за цели довършителни работи и отговарях за подвиг на сутки в цели опер. Така че през мен са минали над 1000 апартаменти. Така че съм направил нещо според възможност. Това беше структурата. Затова тогава Жорко може да каже, аз направих това, защото той беше един директор. Но аз също съм си свършил моята част, добре, с добри постигнати резултати, така че съм направил нещо. Друг е въпросът, че вие мислите, че тези пари, които трябва да дойдат, най-печели са. Защо ще ги купуват тези, които ще дадат тези пари? Те да си болни или луди да купуват. Значи искат да имат една собственост, която ще им носи някакви приходи. Ми и същото го да правим. Защо трябва да продаваме всичко това? Ние за това от тук две години се въздържаме от подкрепа на докладници, които са продава общинска собственост. Надяваме се вече да се промени съзнанието и да купуваме такава, която да и носи приходи, защото то се продава докато има. Е, сега чувам в някои от общините, кържи или беше гребе, че свършили всички имоти, които се продават. И не свършват, защото... Така. Ми това съм прочел, това за това ви казвам. Благодаря. Така, да, дуплика. Аз искам само да кажа две думи. Спирам в конфликта, защото аз, когато коментирах, имах предвид друго, няма значение. По-удобно беше така обяснение. Тъй като тук приведоха като пример Кърджали, само ще ви кажа следното. Кърджали завърши с 12 милиона дългове, неразплатени. Така, преминаваме нататък. Точка 7. Докладна записка от кмета на общината относно откриване на процедура за избор на оператор за възлагане, стопанисването, поддръжката, експлоатацията на язовири и водоеми, публична общинска собственост. Водещите комисии, първо по общинска собственост. Комисията по земеделието и по обществен ред и законност. Така, колеги, изказвания. Не виждам желаящи, вероятно след гласуването отново някой ще започне да се обяснява. Предлагам ви това да го правим преди гласуването, както е по правилник. Няма желаящи. Гласуваме. Резултат за 34, против и въздържали се няма. Приема се докладната. Осма точка. Господин Манджуков. 10 или 15? 15 минути почивка. Приканвам колегите да заемат местата си. Изтече времето. В залата има необходимия кворум да продължим работа. Моля, затворете тази врата. Преди почивката стигнахме до точка 8, а именно докладна записка от кмета на община Хасково относно прекратяване по взаимно съгласие договор за концесия на воден обект. Моля за тишина, малко да успокоим страстите. Ще продължите дискусията, която си водите след като приключим работата по същество. Комисиите. Първо, по общинска собственост. Подкрепя. По земеделие. И по обществен ред и законност. Господин Димо Стоянов. Изказвания има ли? Няма. Преминаваме към гласуване. Резултат за 29, против и въздържали се няма, приема се. Точка 9. Докладна записка от кмета на община Хасково относно
приемане на предложена разработка на проект за изменение на план за оземляване на плана на село Големанци, община Хасково по наредба номер 49 за поддържане и осъвременяване на КВС. Комисиите. Първо по общинска собственост. Комисията по земеделието и по обществен ред и законност. Изказвания, коментари? Няма. Гласуваме. Коалиция за Хасково. Резултат за 29, против и въздържали се няма. Приема се докладната. Точка 10. Докладна записка от кмета на община Хасково относно даване на предварително съгласие за изработване на проект за ПУП, изменение на плана за застрояване на съоръжение на техническата инфраструктура. Приемо-предавателна станция РД-2966, част от националната мрежа Viva.com за безжични комуникации на БТК ЕАД. Комисиите. Първо по общинска собственост. Допуска и подкрепя. По земеделието. Допуска и подкрепя. По ТСО и транспорт. И по обществен ред и законност. Изказвания? Няма желаещи. Гласуваме. Резултат за 34, против и въздържали се няма. Приема се. 11-та точка. Докладна записка от кмета на община Хасково относно решение на Общински съвет за издаване на разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план, план за застрояване за поземлен имот номер 77195.374.9, местност Халилово, землище на град Хасково. Водещите комисии по ТСО и транспорт и по обществен ред и законност. Изказвания? Няма. Преминаваме към гласуване. Резултат за 34, против и въздържали се няма. Приема се. 12. Докладна записка от кмета на община Хасково относно одобряване на подробен устройствен план, изменение на плана за улична регулация и план за регулация на част от квартал 1200, жилищен район Каменец, град Хасково. Водещите комисии по ТСО и транспорт, по земеделието и по обществен ред и законност. Изказвания, колеги? Няма желаещи. Гласуваме. Резултат за 33, против няма, въздържал се един. Приема се докладната. 13-та точка. Докладна записка от кмета на община Хасково относно одобряване на подробен устройствен план, изменение на плана за регулация на квартал 172, 172А и част от квартали 545, 546 и 178А, град Хасково. Комисиите. По ТСО и транспорт. И по обществен ред и законност. Изказвания? Няма. Преминаваме към гласуване. Коалиция за Хасково. Резултат за 34, против и въздържали се няма. Приема се докладната. Точка 14. Докладна записка от кмета на община Хасково относно одобряване на подробен устройствен план, изменение на плана за регулация на част от квартали 313, 312, квартал 329А и изменение на плана за застрояване на УПИ 1 за детски ясли, ново проектиране.
УПИ 1 за детски ясли, УПИ 2 за обществено обслужване, УПИ 3 за обществено обслужване и УПИ 4 за обществено обслужване, квартал 329А по плана на град Хасково. Водещите комисии. По ТСО и транспорт. И по обществен ред и законност. Изказвания, колеги, по тази докладна? Няма желаещи. Коалиция за Хасково. Резултат за 34, против и въздържали се няма. Приема се докладната. Точка 15. Докладна записка от кмета на община Хасково относно разработване, кандидатстване и изпълнение на проект за купуване на оборудване за физиотерапевтичен кабинет за специализирана институция Дом за стари хора и Дом за възрастни хора с сетивни нарушения Кенана Хасково. Комисии, които да са я гледали точката? Няма. Изказвания? Отново няма желаещи. Преминаваме към гласуване. Резултат за 34, без против и въздържали се, приема се. В 16-та последна точка. Докладна записка от кмета на община Хасково относно даване съгласие за ремонт на сградата на драматично куклен театър Иван Димов, находяща се на улица Стара планина, град Хасково. Изказвания, колеги? Никой не желае. Преминаваме към гласуване. Резултат за 34, против и въздържали се няма. Приема се докладната. И по питания към кмета на община Хасково. Писмени питания няма постъпили. Въпрос от зала на господин Антон Иванов. Заповядайте. Уважаеми господин Иванов, имам към вас следния въпрос. За колегите, които са за първи мандат, т.е. не са били в миналия мандат общински съветници, ще направя едно кратко припомня. На сесията от 30 октомври 2009 година имахме с вас един спор относно целесъобразността на изграждането на многоетажен, 6-етажен паркинг пред комплекс 21 век. Тогава аз изказах съображение, че това абсолютно не е целесъобразно и че би следвало да бъде подкрепено с подробен транспортно-комуникационен проект, за да може да се докаже неговата целесъобразност. Този паркинг не се случи, въпреки вашата твърда увереност, че ще стане. Тази увереност беше изразена със следните думи, цитирам. Ще го направим, това казвам аз. А вие можете да отидете да спите една седмица при областния управител и той може да спре решение. Това бяха ваши думи. Сега, той не стана този паркинг. И аз съм далеч от мисълта да си приписваме аз и моите колеги, които бяхме против, каквато и да е заслуга за това не случване. Вероятно, причината е, че се възникнали някакви разногласия с потенциалния концесионер. Вие обаче тогава казахте нещо много важно, което сега искам да ви припомня. Когато аз твърдях, че там ще възникнат затруднения, задръствания и така нататък, вие казахте, аз ще стана регулировчик и няма да има задръстване. На моя отговор, че това не ви е работа, вие казахте следното. Следващия път ще ви донеса закона, в който ясно и точно са определени функциите на кмета. Там пише, че кмета е този, който определя начина на движение на автомобилите в един град, на кой бе кмет. В тази връзка имам към вас два въпроса. Първо, съзнателно ли сте разпоредили на входа на града от към Димитровград и после през цялата централна градска част да бъдат поставени табели с текст Маказа, Грийс, Гърция, тези, които не знаят какво значи, насочващи изцяло транзитното движение през центъра на града, през самия център. Площад Спартак, булевард България, булевард Освобождение и оттам Кърджали. Като с това очевидно
се затруднява още повече и без това тежкият трафик в този участък. И тези табели, това трасе такава разпоредено да бъде насочено, да бъде насочено по това трасе, има ли нещо общо с местоположението на хотел Ретро? Това първо. Второ, ако това е направено несъзнателно, ще разпоредите ли преместването на тези табели, така че да бъде отклонено тежкото, тежкия трафик, транзитен предимно от румънци и от Северна България водачи, да бъде отклонено много просто през пътен възел в Фей, Васил Левски и Линден, освобождение, посока Кърджали. Благодаря. Давам думата за отговор на господин Иванов. Господин Антон Иванов, виждам, че доста са се поровили. И... Що се отнася до паркинга? Да. Този паркинг, така или иначе, някой ден ще стане, може би. В момента има нов проект, който го направиха италианци, които в продължение на един месец слагаха на футболния отбор, че ще му дадат пари. Но те явно очакваха, че ние ще сключим договор с тях за финансиране, което те даже нямат си понятие как става. Обществени поръчки, решения на общинския съвет и така нататък. Но да кажем, че паркинга е част от това, което може някой ден да ме накара да остана още един мандат. Чухте, нали? Журналистите, пишете. Така, що се отнася до тези табели? Ако се набяхте да направили труда малко да се върнете по-назад към Димитроград, щяхте да видите, че има една табела, която ги праща тези хора по околовръстния път. Там пише. Но тъй като GPS-ите им са заложени да минават през града, те си минават през града. Ние ги сложихме все пак за всеки случай, защото има и такива, които може би нямат GPS. Влизайки в града, те трябва да се ориентират на някъде. Ами аз предлагам, ако искате, следващия път да ги прекарам през Република и Възраждане тези хора, за да разберат в какъв град минават. Мисля, че когато влезнат чужденци в един град и така иначе трябва да минат през него, те трябва да минат през онази част, която показва хубавото. През центъра не може да ги прекараме, защото е пешеходен. Вие там настояхте да пуснем велосипедисти, ако искате да пуснем и автомобили. Но преди всичко, тези табели спомагат на тези хора да се ориентират по-лесно. Но има един хубав момент. Все пак забелязах, че тези хора, повечето коли са с букурешки номера, навръщане почват да спират в града. Ако отидете, на пазара спират, по магазините спират, по търсето спират, а някои влизат и в хотел Ретро. Абе, той е хотел Ретро, да не би е влезнал някъде от залята толкова гъдърчите. Имам го! Айде, какво? Нали го разсебахте с Иван Петров, на който ти не се подчиняваше, а непрекъснато му козируваше насякъде? Имам го, за разлика от това, че и ти имаш някъде хотел, но що не го декорираш къде е? Кажи им къде е. Декорирал съм. Еми тогава, аз заявявам ли с твой хотел? Но го имам, да, заявявам, го имам. Е, то от това. И е най-хубавия хотел в града. И има тук съветници, които даже не излизат от него. Е, какво лошо има в това? Ако ще се заяждаме лично, кажете, аз ще ви разсипя на следващата сесия. Не се смей. Не се смей. Не ми отваря устата. Така че тези табели са сложени за тези, които влезнат в града. А има табела преди надлеза, която показва, че може да се мине по околовръстие. И нека всеки, повтарям, когато излезе да коментира нещо, да отиде и да се осведоми тотално и да знае за какво става дума. А това, че аз определям начина на движение в града, да, така е. Аз го определям. Закона е написано изрично. Въпреки, че някои шефове на полиция се мъчкат чрез шефовете си на КАТ да определят те нещата. Но виждате какво стана. Заминаха се. Сега гледам, има и други кандидати да се заминат. Но това е живота. Края на краищата. Имаше една приказка на един министър, му казах, който се кълнеше, че ще върне военните имоти, му казах, вижте сега, господин министър, аз друг министър ще дочакам, а вие друг надали ще дочакате. Е, това е моят отговор.
Да, заповядайте. Господин Иванов, аз нямам намерение да се заяждам персонално с вас. Но казвам нещо много съществено, че имате начин да облегчите движението в града, като прекарате не през Република и Възраждане тези автомобили, а ви казах, кръговото, смешното кръгово кръстовище на Раковска, Ком, Васил Левски, ако искате надлеза Орфей, Васил Левски, Илин Ден, Освобождение и така. Това е един лесен маршрут, който се минава не натоварващ, улиците са широки, натоварени и така. Навигационните системи нямат нищо общо, госпожо Стоянова, нищо общо няма. Нищо общо няма. Аз имам GPS в колата и на телефона си не показват такива работи, мога да ви гарантирам. А относно, аз все пак искам тази трибуна да проявяваме известно уважение, както аз към вас. Така че такива подмятания и един път на един съветник няма да го посочвам, само ще го погледна. Но направих забележка, че от тази трибуна се говори на ви. Благодаря. Така, отговори от страна на господин Иванов. Госпожи и господа, аз мисля, че завърших много точно и ясно. Кметът е този, който определя начин на движение. Когато господин Антон Иванов, който прави опит, ако иска сега тъкмо търсят кандидат за кмет от ГЕРБ, да направи втори опит, да стане кмет тука и ако иска да ги прекара през Свиленград. Така че на този етап, докато аз съм кмет, ще е така. А дали ще влизат в хотел ретро или не, това решават хората, които минават покрай нея. Това е моят отговор. А ако ще стане друг бед, дали имаме? Така, други питания. Господин Атанасов, ви имате нещо като питане? Да ви дам ли думата? Няма ли сме питания? Закривам заседанието.